Благодарение на способността на нашите ученици да превръщат кулинарията в истинско изкуство. Аз искам искрено да вярвам, че тези им умения ще им помогнат да израстват като творци, като откриватели и като истински ценители на най-изтънчените кулинарни творения. Да бъдем част от този уникален празник за втора поредна година дължим на Асоциацията за развитие на изкуствата и занаятите в България и на нейния председател господин Пеньо Иванов. Благодаря ви, господин Иванов, за това, че ни правите съпричастни на този празник, за това, че ни каните да бъдем ваши партньори. На нас все повече ни харесва и искам да ви заявя, че ние не възразяваме да бъдем хората, които да утвърждават тази традиция в този град и да я продължават във времето. Бихте могли да го имате предвид за една съвместна работа в бъдеще. Заповядайте. Здравейте на всички. Много се радвам, че отново можем да бъдем събрани в името на традициите и по-специално на кулинарията. Искам да благодаря на нашите домакини за това, че за втора поредна година с помощта на младежта в действие, младежки програми. Ние сме тук и готвим с вашите ученици. Името на проекта тази година е Жива кулинарна традиция. И аз съм сигурен, че всички, които са участвали в него в месеците от миналата година до сега, след приключването на нашите съвместни действия по проекта, те ще бъдат със сигурност променени. И в тях никога няма да бъде съмнение идеята, че традициите трябва да се пазят и ние сме намерили най-вкусния начин да го правим. Благодаря още веднъж. Уважаема госпожо Якимова, уважаеми господин Иванов, уважаеми госпожи и господа, скъпи ученици, искрено се радвам, че присъствам на това ваше изключително мероприятие, като ви гледам в тези бели дрехи, като бели лястовици, за всички нови проекти, които предстоят да се провеждат в град Сливен. Аз искрено приветствам тази идея, всички училища по възможност, всички институти в град Сливен, заедно с общината, общинския съвет, надявам се и гражданите на град Сливен ще ви подкрепим във всяко едно отношение, особено когато е насочено към спазване на традициите по кулинарни изкуства. Пожелавам ви всички вие, скъпи ученици, да израстете като едни добри кулинарни специалисти и да създадем такива условия за вас, че вие да продължите образованието си и реализацията си в община Сливен. Желая на вас при всичко здраве, успешно завършване, успех на проекта и повече
такива мероприятия в общината. Благодаря. Събрали да приготвяме ястия по проекта Жива кулинарна традиция. Избрали сме 10 ястия от 50 различни. Ние ще приготвяме кавърма по-словенски, пилешкото месо се нарязва на порционни парчета, след това се запържва до зачервяване в маслината, след това се прибавя лукът нарязан на дребно, също и домати от пюре, чесъна и след това се залива с топлата и след това се сгъстява с размито брашно. Кам се Исус от Европа. Сега работим по проекта Жива кулинарна. Приготвям за един фасон по чекуши. Как се приготвям? Първо запържваме лука, добавяме зеления фасон, нарязваме на две, ако е по-голям, на по-малка. Ето задушаваме, след което прибавяме червен пипер и обкусяваме с сол. Разрежаме с гореща вода и оставяме да гори до пълна приварна готовност. След това ястието се залива с размито брашно в прясно мляко и се пече. Под нас се сирнорязва на пълна. По-словенски се слага джанки. Сме подбрали само 10 от нашия регион и днес ние с моя колега ще направим чули. Добър ден, аз се казвам Драгомир и помагам на Иван да направи по стари български рецепти ябълки с захар и с орехи. С същата рецепта ще направим и джули, които в момента почистваме. Ябълките вече са в фурната и се печат, и се печат 15 минути. След приготвянето на ябълките, ние ще ги украсим и ще ги предложим. Приготвяме джули по стара рецепта. Джулите се изчистват, изминат се много добре, да се примахнем мъка от на джулета и чиста се светлината на джулета, като изчиства на тази джулета. След това слагаме захар, поставим ги в една тавичка и ги заливаме с малко вода. Тази вода е необходима, за да може, защото джулета е твърд продукт, за да може да омеки. Сърцевината, джулите не се изхвърлят, а ги използваме, за да може след това да приготвим желе от джуле, което е богато на пектини и е много полезно за човешкото здраве. С малко същитка сол и захар. Отделно раздълваме яйцата и прибавяме затоплено в мляко. След като майка прибавяме към млякото, след това представя брашното и прибавяме брашното към самата смеса. Тя е регионална рецепта. Това е една от близки рецепти, които участва в живата кулинарна традиция. Благодаря Бог, Анастасия, за общинаството. Ами, правя кълбаска манджа, която е чудесна за нашия регион и се приготвя с сарничко месо, картофи, лук и домати и вече поправките.
Анджоджен, червен френчен цвет, шоу и бръжно. И част от проекта Жива кулинарна традиция. Ами, през лято бяхме се избрали 50 рецепти, които да участват в конкурса. След като бяхме избрали 10, тя е една от тях. Приготвям ти пъти по малински. Проблемът е това, че измива се тепло по чувствата, нарязва се, след което се вари. През това време се печем пъти, след което се слага на тавичка и се слага на лечепата, която е вече варена и пържена с захар и канела. И така се приготвя. Казвам Трудона Шурова. Учата ми се на гимназия Лепска Криза. Съм 17. Лято избрахме 50 рецепти. Избрахме 10, тази една от тях. И което от проекта Жива кулинарна традиция. Здравейте, аз съм на Ударин Георгия Кондия, куча в Пъгърката, където е 9-9, град Сирак. 10-я клас съм, днес сме се събрали тук, да направим 10 рецепти от Жива кулинарна традиция. Тя от родния ни край, ще се справим добре. Здравейте, казвам се Кремена Илиева от Зърбица. Днес ще направим една гимназия в Кутинецата. Моята специална си Днес сме събрали да представим рецепти от българската национална кухня. Днес сме събрали 50 рецепти. Днес ще ви представим 10, които са част от проекта Жива кулинарна традиция. Правим проекта на Жива кулинарна традиция. Събрали сме 50 рецепти от Сливенския край, характерни за нашия регион, от които сме избрали само 10. Приготвяме сърмит с зелеплист. Те са характерни за Сливенския край. Основните съставки са наготвено месо, праслук, ориз, черен пипер. Всичко това се смесва. Преди това се прави предварителна обработка на зеленчуците. Прави кръста, се нарязва масло, след което се започва до умелване. В отделен съд се започва ориза, след което се смесва, слага се черния пипер. И се смесва с знакомителното месо, след което се зацели. След което приеза да сме имали допълна кулинарна готовност и запича в изгоръстена форма. Какво правиш? Добавам сърме. Съгласно ми аз се да Жива кулинарна традиция. В региона са събрани 50 ястия, от тях са събрани само 10, да приготвят днес. Сега чакай, момичета! Запърваме. Искам. Няма време да няма малки. Всичко е знаеш. Те спадиш, твоето още имате. Добавим се. Добавим се. Да могат да обменяме. Сега. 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 Сега.